Празника на детето е чудесен повод да влезеш в контакт с твоето вътрешно дете. Бих искала да те подканя първо да започнеш с техниката за балансиране на двете хемисфери на мозъка с двете ръце. След това можеш да притихнеш за момент, да си представиш онова сладко дете, онова дете, което обича да играе, онова дете, което обича да се закача, онова дете, което обича да танцува, да пее, да рисува, да строи. Покани го. Може да обича да си играе с коли, може да обича да си играе с кукли. Покани го. Представи си най-любимите му игри. Виж кое би го зарадвало най-много и нарисувай поне 3 подаръка, които биха го зарадвали наистина много. Пожелавам ти успех и емоционалното рисуване е тук за теб. Аз също. Питайте.